Заучена безпомощност. Заучена безпомощност? Народ, научен да живее така, спасители, месии, освободители. Ти не взимаш нищо в свои ръце. Ти просто чакаш да дойдат и да те спасат. Да си автор на живота си не е вродено, то се учи. Психолога Ани Владимирова. Аз съм Ани Владимирова и съм психолог повече от 20 години. Когато моят живот е спокоен, аз не правя нищо, изпадам от играта и пропадам. Цитирам заглавието на едно твое интервю. Какво най-много свързва двама българи? А омразата към трети? Аз ако искам да съм топ, трябва да съм в играта. Спокойствието е антиигра. Ти изпадаш ли в тия състояние? Боже, що батак е минал през моята глава. И изведнъж се десоциализираш и почваш да ставаш като животно, да умираш за простите неща. Бога ми чаква, така не знаех, че мога да стана. Има ли грешни ходове? Има фатални. Тревожност. Тревожността като поведенчески емоционален проблем е много отдавна и в децата, и във възрастните. Не случайно от нещо много малко един човек може да се побърка, а друг да го бие живота и той да става все по-силен. И почваш да се завиваш с всичките тревоги и почваш да развиваш болести в себе си. Как се справят? Не мога се справиш. Сам си за никъде, освен за туалетната. Не знам в какво време живеем, какво ни предстои. Но това е ужасно дълъг мир. Щом е мир, щом имаме какво да ядем, щом сме здрави, сме си топ, обаче на втория етаж сме на дъното. Ани, това е проблем, който аз имам, предполагам и много голяма част от хората имат. В момента е изключително... изключително много говорят в медиите и в чужбина изобщо, и в социалните мрежи. Наричат го anxiety. Mm-hmm. И ние в България започваме толкова много да навлизаме в тази тема, че даже не знаеме превода на тази дума. Тя е тревожност. Mm-hmm. И няма, според мен няма по-точен човек, който да работи с толкова много хора на този проблем, с който да поговоря, защото и аз имам същия проблем. Тревожност. Uh-huh. Идва от... При мен идва от... усещането ми е, че идва от 200 места, като реки в главата ми. Обаче знам едно нещо от родителите ми, че проблема, за да го реша, трябва да започна с това първо да го открия. Нали? Кажи ми, ти какво смяташ, че е нещо, което води до толкова много тревожност в, в хората в момента. Uh-huh. Или по-скоро, че в момента си имаме дума за това. Тя може би цял живот е било така, не знам. Uh-huh. Тук ти си човек, който ще кажеш. Добре. За тревожността в света в момента, в който живеем. Добре. Отпусни ръцете, не съм опасна. Аз друго правях. Седи спокойно. Окей. Okay. Всичко е наред. Виж какво нещо е. Няма как. Аз много съм го мислила, защото то не е от вчера и не е от ония ден. С тревожността. Просто сега стана по-шумно и хората почнаха повече да говорят за него. Иначе тревожността като поведенчески емоционален проблем е от много отдавна и в децата, и във възрастните. Но напоследък се изостри, защото според мен хората загубиха смисъла. Уху. Смисъла ти го определиш в три посоки. Във времето. Минало, настояще, бъдеще. И миналото ти е опита. Ти толкова много неща можеш да правиш със сигурност. И какво стана с нещата, които можеш да правиш? Изведнъж бам се обърнаха. Опита за нещо да не върши същата работа, която до момента е вършил. Настоящето не е много ясно, защото имаме две войни от Беларус до Газа. Имаме пост-ковид икономически спад. Не знаем въобще дори и силните страни колко ще са силни и какво ще се случи. И като погледнем към бъдещето, е още по-неясно. Изкуствен интелект, алгоритми, чат GPT, който знае по-добре от мен, коя съм, видиш ли. Започвам да си губа идентичността и как да не си тревожен. Нямаш нито една опора. Личността ти се разполага в този триизмерен модел. Миналото опита, настоящето стратегии за справяне и бъдещето цели. И трите са разбити в момента. Затова. Винаги съм си мислил, че голямата тревожност идва от бъдещето, от представата ти за бъдещето, от незнанието на бъдещето. След това идва от
по този същия лъч, след това идва от това назад, нали, там тогава се случи това и това, сам не знам. То на базата на миналото не знаеш бъдещето, пак е същото, но винаги съм си мислил и съм го и чувал хората да кажат, затова живей сега, в този момент, съсредоточи се към момента. Обаче ти ми казваш, че и момента вече е несигурен. И, сигурен ли е според теб? Еми, не знам. Кое ти е сигурно в момента? Кажи ми. Кое ти е сигурно? Може ли да разчиташ на всичките тия хора наоколо? Кой кога ще изперка, знаеш ли точно? Не. Никакъв шанс. Може ли да разчиташ, че няма да стане икономически срив, да трябва да си продаваш къщата, да се окачи нещата, които правиш си Мария Антуанета, която продава пасти и на никой не му трябва ни музика, ни нищо, ми му трябва нещо да яде. Не знаеш. Точно. Не знаеш. И добре, сега какво се случи? Просто отговор е такова е, живейте си с него. Няма ли някакъв способ? Способи много. По който поне малко, аз знам, че няма лечение, но съм сигурен, че има да се намалят нивата човек на чувствителност, нали, нивата да се намалят на това нещо. Ние, общо взето, когато беше COVID, основната ни препоръка беше да приближат времевата перспектива, да не правиш дългосрочни планове. Защото тогава, нали, бяхме затворени и ти знаеш, че през уикенда няма да отидеш никъде, че всички ония билети и планове да ходиш на са заминали и просто трябва да съкратиш времевата перспектива и да живееш в по-кратък период от време. И хората, които се фокусираха върху работата си, близките си, бита си, ежедневието си, се справяха по-добре. Аз съм израснала в тази най-важната възраст от 14 до 18 в арабския свят, а там жените не ходят много по улиците, както знаеш. И си бях свикнала на това да съм затворена и ми беше много комфортно в този период, в COVID-а. Да. Не ти е било, то деца каза, комфорт, но по-малко, отколкото стреса, който ние изпитахме, защото на нас ни случва за пръв път. Нали? Да, и всъщност... Опита. Не само старите хора зимата са си стояли вкъщи. Вършили са си работа. Ние се научихме постоянно нещо да ни забавлява, да търчим, да не можем да останем със себе си. Страшно е да не останеш, ти не знаеш какво е да скучаеш, не знаеш какво да правиш. Телефонът ти е в ръцете постоянно. Искаш да си включен в нещо постоянно. И затова толкова се изоглави народа. И в този момент ти реално изпадеш ти си изключен си от средата, дисконектната модерната дума. И това почва да се дава тревожността в тебе. Това наистина е така. Не се бях замислил, че от това. Ти си представи, аз да съм кифла и да няма за кого се гримирам. И да няма къде да изляза да си покажа новата чанта. Това е ужасяващо. Идентичността ми рухва. И ти да си пича, дето трябва да отида в фитнеса и да покаже мускули и всичко се качи по покривите и почна да рипа и да се показва, защото няма къде иначе, ако си спомниш. Да, имаше всеки неща. Та е нарцистичност, която се разви през последните години в нас. Много нарцистични сме. Трябва да се показваме постоянно. Имаш предвид, че сме станали нарцистични. Да. По принцип, изостри като природа се. Не сме ли такива? В нас го има всичко, но това ни стана, идентичността ни стана това, което се отразява в другите. Да, вярно. Нещо не се е случило, ако не си го поснал в мрежите, нали? Колкото и да е клише, ама то така стана. Аз съм това, което е представата на другите за мен. Да. Центъра не е вътре в теб, почва да става навънк. Ето това център ли е? Ми, ако си имаш център в теб, не ти пречи да. Не искам да кажа, ако почва да става извън теб. Това не е център, как? Ти живееш в някакъв дисонанс. Да. Идват ли такива хора при теб, които да си го кажат осъзнато? Ей, Ани, абе имам проблем, защото аз съм това, което хората смятат за мен и мен това почва да ме тормози. Или почва нещо, иска да се спаси от тази ситуация. Има. Вчера имах едно много интересно момиче, работа вече година с нея и дано да се съгласи да я снимаме, защото тя е много показателна за това, за което говориш. А ти, което говориш, за вашия подкаст Друга страна на монетата, Иво, пусни... Двете страни, да. Ми то си дойде някак си без да сме го търсили, дано да помогне на някого. Та това момиче... Тя е много образована, много умна, но не знае, не помнеше травма като дете, в която
операция на носа, не е можела да диша и от тогава има такива панически пристъпи да се задушава. Та тя каза, единствените моменти тогава, в които някой се държеше добре с мен, беше когато се чувствах зле. И оттам аз започнах, за да получа внимание, да си влача краката, хората да викат, леле горкото детето не може да ходи, и да правя всякакви странни неща. За да получаваш внимание. Да, но в същото време не исках да ме съжаляват. И сега, когато дойде при мен, беше защото си правеше профили с друга идентичност, различна от нейната. Експериментираше. Имаш преди социалните мрежи. Да, да. И много хора го правят. И ако се замислиш, защо трябва да се правя на някой друг? Защо? Защо? Да, защо трябва да се правя на някой друг? Защо? Това е някаква стратегия за справяне, да видя по-добра ли е, без да ме накажат, без да се проваля. Ще провали оня, аватара ми, не аз. Да. Абе, въобще пълна шизофрения. А те го правят, защото аз не съм достатъчно ценен. Или аз не съм... Защото аз не искам да се провалям. Аха. Страх от провала в социума. Да. Това дет ми го каза за осмия. Как ще съм осмия? Аз трябва да съм първи. И затова ще си направя това столица. Това е канала на Ани и на, Софи... да, на София. Нищо. Абонирайте се. Влезте. Ти, това е с твоя канал, Иво. Аз съм влезнал и с моя. Абонирайте се и очаквайте. Тук има уникални истории, хора. Казвам ви го. Много ти благодаря, че го казваш. Има уникални истории. Дори сега случая на Мария Кискино, която е мой добър приятел. И въпреки това аз не знаех. Да. Това е... Абе, много интересно. Много интересно, много дълбоки разговори. И много хубаво, че там водещия всъщност знае за какво говорят. Мехте тук. Абе, толкова хубаво, че го казваме, като е свършило вече и не е драма. Е, да, да, да. Да. Докато при теб излизат реалните драми на момента и това ужас. Е супер готино. Знаеш ли, по темата с това, че си създават профили и това са щитове, които те знаят, че ако този човек бъде опетнен или нещо се каже за реномето му, едно си грозен и така, той действително не е грозен, защото той е несъществуващ. Точно или той е някакъв друг профил, да, нали? Но това не става въпрос за човека, който е зад компютъра. Да, и той си въобразява, че като в компютърна игра си има аватари, с които играе. Обаче идва момента, в който най-после решаваш, че някой много ти харесва, прибираш се вкъщи с него, даваш му цялата си душа, изговаряш му всичко, което ти се е насъбрал и на втория ден той въобще повече не ти се обажда. Точно така. Това прилича на, понеже каза COVID, да се сещам, това е някаква така дигитална маска. Ммм. И в тази самота постоянно живеят с очакванията другите да сбъднат техните желания. Как така? Ми не се интересувам от теб, къв си, аз трябва да ти разкажа аз колко съм готина и ти да ми харесаш това, дето съм ти подарила, защото не го споделям с никого. Другия чака същото и те се разминават. Никой не се интересува от другия, иска само за себе си да говори, забелязал ли си? Да. Поне аз така наблюдавам, а тя ми е работата такава, аз си ги слушам, те си говорят. Те идват при теб да си говорят за себе си. Да. Ти хора, които идват да говорят за себе си, казва ли се накрая, че познават себе си? Виж, не, никой не се познава до край. Има едно прозорче на Джо Хари. Той е много стар пенис. И в него това, което ти мислиш за себе си и знаеш, това, което ти не знаеш за себе си, това, което другите знаят за теб и това, което никой не знае. Нещото много интересно е, примерно, като стане обир, никога не знаеш кой ще реагира най-адекватно. После се оказва, че и той не знае, че ще да реагира адекватно. В смисъл имаме една част, за която и ние не знаем, че притежаваме. Не ли някакси... Не ли... Добре някакси някъде в живота си да се запознаеш с тия части, за да имаш някаква по-цялостна картина за себе си? И затова сме тук, де. Пуснати. За да си вървим един път и да понаучим нещо, ако можем, като не можем. С времето управителен. Да го навръзваме. Mm-hmm. Много интересно това. Защото това са неща, които някак си само ги усещам, нали? Обаче нямам думи за тях. А пък е хубаво като дойде човек като теб, който всъщност почва да ти дава думи и тия наблюдения оживяват. Това, което ти в момента ми разказваш, много неща, които аз изпитвам. Обаче те са като една твоя си срамна тайна такава. И те няма да оживеят никога, никой спокойно, никой няма да разбере. Камо ли да го дефинира, нали, в цяло изречение? И в момент идваш ти, не знам за това прозорче, ма чупиш света прозорче, ще дефинираш. Ма ние затова го направихме и този подкаст. Да не е нужно, като Бисмарк, нали, той винаги е казвал, аз не искам да съм толкова тъп, че да правя грешки. Искам да се уча от грешките на другите. Той... И като ги видиш ти истории, подкриваш си. Ето вчера това момиче ми каза, гледах я Марина и това с ритуалите. Ми аз го имам същото. Да, казах, аз за това исках да го кажа тя, за да си видите, че не сте сами, да мислите, че не сте наред, че при повечето хора го има. И всъщност
всъщност, струва ми се, че и това, което си решил да правиш, ти е страхотно. Защото хората имат нужда от някаква надежда и от някакъв път. И ще ти кажа защо това нещо сега, бидейки при теб, ми струва още по-важно. Снощи бях на киномания. И я откриха с филма на Стефан Командарев Велик. Да. Уроците на Блага. Уроците на... На той Блага. Е... Да, той е... Да, с тази възрастната жена, да, с телефонните измами. И аз отивам, защото го обожавам този човек. Знам, че ще е ужасяващо гадно. Да. Ма си викам сега в тия времена, па се някаква надеждица ще има в този филм, бе. И стават и се държат едни речи, ама от... Такива много изискани хора, не като нас тебе тук в мазето. По-изискани. Много по-изискани. Да. Едната дама обясняваше как те са имали едни приватни разговори, в които са обсъждали... Приватни? Като лични ли? Да, контентни теми. И аз викам, добре, това ще го преживея, нали? Ще го преживея. Важен е филма и почва филма. В който, да, този господин Командарев, когато аз не познавам лично, му се възхищавам, те обръща с главата надолу. Блага се оказва, че хич не е блага, че е някаква ужасна гад. Че уроците, Лез, които не ги учи добрата стара баба, а тя е учителка, която разгонва фамилията на всички с така наречените си уроци. И излязох от този филм и си викам, добре, какъв беше смисъл на това? Няколко стотин човека ще излязат от тук, ще мразат още повече учителите, защото учителката Блага беше сатана буквално. Ще си кажат, ами те, ако влезат терористи от едната страна, даскалите ще избягат от другата, защото тя заряза момичето, на което даваше уроци, нали, бежанката да я прибият вместо баба ти Блага. И вика ми, добре, нали, трябва някаква надеждица да им дадем на тия хора. Мен ме учае този филм. Ма през киното ли трябва да я даваме? Ми, нали, затова сте изкуството, бе, хора. Нали, затова ти с твоите песни даваш ли им надежда? Зависи много от самата песен. То понякога е и просто огледало. Не мога се сърдим пък на огледалото. Аз не се сърда. Нали? Просто се опитвам да разбера какво дига тия хора нагоре, защото, нали, това си говорим. А и то къде е филм, къде е почти по действителен случай. Mm-hmm. Сам може ли да променяме по действителността? То зависи от похвата, нали, самото. Аз не критикувам човека. Разбирам, казвам просто казвам, че не стига, че сме си на дъното, ами си се излязох още по-закопана и чух колко са изтрепали и по центъра и разбрах, че просто искам да заспа вчера... и да не знам, че този ден е бил. Вчера много тежък ден. Mm-hmm. Е, наистина ли смяташ, че сме на дъното? Психически ли? Щом е мир, щом е какво да ядем, щом сме здрави, сме си топ, обаче на втория етаж сме на дъното. Не го оценяваме. Тревожни сме, нали? Това беше темата. Тревожни сме, бе, наистина сме тревожни. Но ти кажеш, че сме тревожни от главата, защото е то несъществуващи неща ни тревожат. Ама някои хора си ги тревожат съществуващи неща. Незнанието. Дори не искам да го казвам, обаче съществува това в света. Може да случи нещо с детенце и не знаеш утре какво става. Как се справят? Не може да се справиш. Просто може би трябва да потънеш в проблема за някакъв период от време. Виж, много индивидуално. Не случайно от нещо много малко един човек може да се побърка, а друг да го бие живота и той да става все по-силен и по-успешен. Това е много важно да се каже. Да, много е различно. Е, за едно за човек, за един човек е травма, за друг е просто част от пейзажа. Различни сме хора. А сам човек може ли да се справя? Не може да ги анализираме. Сам си за никъде, освен за туалетната. Така е. И всъщност това е, че трябва да се научим да се свързваме и живота ни принуждава да се свързваме. Като имаш семейство, като имаш приятели. Ама ти говориш за истинско свързване. Еми, колкото толкова. Променихме се, толкова можем да се свържем. И това свързване с социалните мрежи, да. Uh-huh. Наскоро го обсъждахме, че, нали, Фейсбук е преминал от устройство, което да свързва приятели, които са примерно много далече по света, uh-huh, родини, които не са се виждали, нали. До момента, в който в момента се свързват там, за да си пропагандират някоя тема. И то и това е някакъв вид свързване. Ама... Лошо е, защото всъщност не си използваш сетивата. Имаш само визуално, аудиално. И затова много често любовна история, 2 години пишат, то романтика, то разкош. Виждат се, нищо, ужас. Никаква химия. Никаква химия. Нула. Значи няма какво да замени. Няма какво да го замени. Да. Има други неща, когато се срещат хората. Освен това, което си виждал по снимките, има една енергия, която тя не може да се покаже в снимките. Тя буквално се усеща, когато хората се консумират
не само физически, като се консумират като среща. Mm-hmm, точно, точно. Веднага усещаш нещо друго. Физическата връзка, аури, не знам, да. Нали, всеки си го определя по някакъв начин, защото вече за това нещо има 200 определения. Нали, вече не знам кое е грешно, кое е правилно. Но да кажем, че е аура. Има човек, който може да не те привлече в социалните мрежи, обаче като го видиш на живо и си кажеш, много харизматичен. Много привлекателна личност. Да, и всъщност през живота си ти имаш нужда от различни видове типажи. Аз винаги казвам на клиентите, нали, с някоя драматична любов, като дойдат. Обърни се назад и виж старите гаджета. Леле, как съм могъл с той или стая? Еми тогава това си имал потребност. Ден, като ти е търсало това тогава. И не можеш да се подиграваш на това, че, нали, как можах. Просто това е била потребността ти. Да, бе, няма грешен ход. Има ли грешни ходове? Има фатални. Да, но грешен. И грешни има, и фатални има, зависи от оценката. Субективната. И тук сега пак се върна на тази оценка. Хората живеят, и включително и аз, разбира се, в един свят, който дали сами се затрудняваме, къде сами, къде другите ни затрудняват, с очакванията си. При мен е сложно, чисто кариерно, защото е публична кариерата ми. И тя съществува, пък и функционира много на очакванията на хората. Дали следващата песен ще е добра като миналата? Дали подкаста ще бъде така и така? Очакванията за подкаста. И това нещо направо мога да те побърка. То мога да те... То се стига до една такава парализа. Някакъв вид парализа е това. Но това е чужди очаквания. Как човек мога... Казвам го, защото съм публична личност, но много хора го имат и в професиите си, без да са публични. Нали? Да. В корпорации и в нормални фирми. Очакванията към тях. Как човек може да се... То не може да се освободиш от това нещо. Как мога да заптиш това чудо? То е като бич. То е адреналин от успеха, който те помпа и качваш нивата и имаш нужда от все повече, все повече, все повече. Оттам идва цялата работа. И тази, и дигиталната зависимост е същата. Искаш да гледаш все повече, все по-различно, все по-интересно. И променяме си праговете. Мозъка си променяме. То това е проблема, че мозъка ни се промени. И различните хора... Винаги си задавай въпроса, какво получавам от това. Не какво давам, а какво получавам. Получаваш значимост. Смисъл. Но това е толкова... Себеутвърждаване. Адикти, това е пристрастяващо. Да, това е някакъв... Някаква много елементарна форма на наркомания. Точно така, който е, организма да. Ти произвежда някакъв допамин или адреналин. Нали, и ти си ставаш наркоман. И как се лекуват наркоманите? Изваждаме ги от средата. Абстинентен период. И ги слагаме в комуна и някъде, където се опират на първичните си потребности. Да. Същото, което ми каза ти, сега се чувствам добре, всъщност това, което се случи, ме извади от средата. Ме извади, да. Щото видя, че всъщност от това не зависи живота ти. И че има толкова други неща, за които си бил сляп и могат да те зарадват. Наистина е така. Mm-hmm. Аз понякога, когато аз им викам чистене на мене си. Може би на някакво енергийно ниво. Когато имам нужда от това да спре малко, се едно да го изключа с някаква дистанционно, отивам, търся някаква природа. Дали се разхождам в планината, дали ще отида тук на някой близък язовир. Не да лова риба, аз не съм такъв. Дали ще отида на село. Или някакъв физически труд. Абе, два пирона да набия в дъска, бе. Развидеш? Но обаче това много ме чисти. Много ме чисти. Някои хора се чистят по този начин с фитнеса, нали? С някакъв вид спорт ход, да ритат, нали? Но физическото действие, когато тялото е ангажирано, да. Съзнанието сетивата, много се чисти. Имаме повече сетива и не ги използваме. Повече сетива? Да, от едни очи и едни уши, с които постоянно гледаме в интернет. И когато усетиш, че си жив през движението, през кинестетиката, всъщност тогава то втори етаж спира да е толкова важен и водещ. Движението след 20-та минута ходене спираш да мислиш. Трябва ти 3 часа, за да ти мине всичката кръв през сърцето. Ходене. За да завъртиш големия кръг на кръвообращение. И ти като не го правиш и седиш и само тук бръмчи и атрофираш. Седенето има един Гари, се казва. Той казва, седенето е новото пушене. Много добре казано. Много е хубаво, да. Не го бях чувала. Да, седенето е новото пушене.
Да. То бавно, но сигурно те убива. И всъщност другото са тия илюзии, тия лъжи, които постоянно, точно това е лъжа, нали, което постваме, на което се правим, което представяме. Аз пък много харесвам на Бърнард Шоу една мисъл, че трагедията на лъжеца не е в това, че не му вярват, а че в един момент вече не може да вярва на никого. И ти като си живееш такъв един изгубен и изоглавен, какво да те зарадва точно? И не може да се свързваш, това за свързването, дето говорихме. Ние постоянно лъжим. Правим се постоянно на нещо. Десоциализиране. Да. Обаче, да ти кажа, ако социалните мрежи са социализиране, има ли нужда от малко такова десоциализиране от социалните мрежи? За да... Не знам. Ти как го усещаш? Ти работиш повече хора. То става това, което му е време да стане. Виж как им дръпнаха шалтера в Израел. За съжаление. Като нямаш ток, като нямаш вода, като нямаш мрежи, като се окаже, че железният ти щит не работи, и изведнъж се десоциализираш. И почваш да ставаш като животно, да умираш за простите неща. За съжаление, това се случва със света. Какво е станало с Римската империя? Ми стигнала до апогея си, бам, от начало рестарт. Какво стана с Съветския съюз? Стигна до голямото могъщество, срина се. Какво става с западното общество? Същото. Стигаме до едно ниво, на което загубваме смисъла, презадоволяваме се, като термитите се разрастваме до безобразие и обратно. Не знам в какво време живеем, какво ни предстои, но това е ужасно дълъг мир. То точно това води тия тревоги. Инстинктите. Няма ги. И усещаш, че нещо нямаш ориентири, защото не ти говорят инстинктите. Бе, върви дете с телефон и се удря в блока, бе, човек. Това нормално ли е? И те се раждат с инстинкти и изобщо не се развива. Виж какво нещо. То инстинкт. Прави впечатление, че не мога. Четох едно много интересно изследване. Сега сещам. Правят аналогия между ДНК-то на термитите, когато си местят ареала, и на деца с аутичен спектър и с хиперактивност. И се оказва, че термитите, като изпоизядат всичко, за да отидат на ново място, да, почват мутации да се появяват в тях, и тия мутации, като отидат на новото място, са по-адаптирани от тия от предишното. Все едно, преди да е стигнал там вече, той е мутирал. Да. И виждат, че нещо подобно се случва като мутация с ДНК-то на тия деца, хиперактивните, аутичните. И аз на няколко пъти го казвам, дано да не се повтарям някой да го отекча, но много силно впечатление ми направи това дете в Перник, дето се беше загубило. Помниш ли? Да. 11-12 дена това дете го нямаше. Зима, студ. Ако това дете не беше аутично, то нямаше да оцелее. Така ли смяташ? Да, так, убедена съм, че е така. Просто защото детето, което е аутично, то е затворено в един негов свят. То не се стряска, плаши толкова от външните събития, колкото невротичното дете от цивилизования свят, дето врата да скочи, майка му да дойде, баща му да писне, и то е все нервно и напрегнато. Само си го представи в тъмното, да, в гората. И това ще ти кажа, си представи пропаст, животно, дърво, то ще пищи в 2 часа, ще го изядат или ще падне и ще се прибие. Докато аутичното дете, то си яло коренчета, пило, водица, чакало си, движ, инстинктът си го е движил и то оцеля. Така че ние не знаем кое е за добро. После си мислят пък за тия хиперактивни деца. Извинявай много, ма ти как можеш да обработиш толкова информация, която идва по толкова канали, ако не можеш да разпределиш това внимание и да го превключваш с тази скорост? Реактивните тия деца, които са хиперактивни, те го правят. Те обработват огромна информация. Искам да внимаваш. Меня внимавам. Аз работя като 5 компютъра в момента. Точно така, да. Така че ние не знаем. Ще оцелеем някак. Да, защото в момента е много разпространен като израз, че детето ми е хиперактивно. Как ги дефинират като хиперактивни? С намалена концентрация и хиперактивност. Да, да. Ми не може да седи на задника и не може да се фокусира вниманието. Дефицит, да, на вниманието. Да. И... да. Он ти каже, че това може би някакъв естествен ход. Все повече не знаем. Просто цитирах едно проучване, което ме впечатли и ми даде, нали, някаква... някакъв смисъл на това, което се случва. Ако това проучване го имаше в 90-та година, нямаше ли да го открият същото нещо? Не знам. Просто тогава, според мен, пак бяхме такива.
Просто дигиталният свят не ни беше засмукал толкова. Е, да. Но по принцип това е нещо, което могат децата. Да. Вниманието бързо да са так, става кукла, става игра, кой е телевизор, какво дава? Тя да види, мамо, тати, къде сте? Къде е сестра ми? А, то чорап, къв чорап съм си убил. По принцип, зависи от типа нервна система. Така ли има? Да. Децата не са четири типа има. Сангвиници, холерици, флегматици, меланхолици. Чакай, нищо. Нищо не. Само меланхолици ми е познато като дума. Четири. Да, защото хората на изкуството са меланхолици основно. Факт. Счетоводителите са приоритетно флегматици, защото трябва да се събереш акъл и да не объркаш цифрите. Спортистите и шефовете и устремените са основно сангвиници. Холериците си? Са сангвиници. А тия, дето ви разправяш тук-там, пипи тук-пипи там, са холериците. Като гледам, ние сме от тях сте. Холерия. Да. Викаш един невика грип ще има. Холерия. Нерваци. Страшни нерваци не могат на едно място. Е, такива хора като нас, каква позиция трябва да вземат? Е, сега, всеки темперамент си има и плюсове и минуси. А. Намираш си твоето място, развиваш най-доброто, което можеш и стигаш до там, докъдето можеш. Да, защото на човек не му се иска да е за него да отговаря поговорката видела жабата, че коня дига крак, да го подковават и тя дигнала, нали? И аз искам да знам, сега, ако съм холерик, да си знам. А не знаем, накрая, виж сега. Особено пък как при толкова такова активност между хората си се очукал и вече можеш да се направиш на всичко със сигурност. Нали? Деца индиго. Не, да, живота те смога, очуква, да. И почваш да свикваш и с другите стратегии. Да. Когато нормално правя музика, наистина съм по-от типа меланхолик. Но пък сега като има хора, които разчитат да направим работа да имаме, как да не съм от тези, които кажеш другите? Определено не влизам в счетоводители. Там ме няма. Аз съм затвор, ако съм счетоводител. И то нещо, че крада, защото не мога да се събера къл. Да, така, да, ще объркам всичко. И даже и тук, като работиме, и виждаме, че работим по една тема, обаче след. Няма, 5 минути са много. Буквално 40 секунди ние трябва да сменим темата и веднага да говорим за друго и си викаме много ни е разсвърлен екипа. Нали, работим много разсвърлен, обаче, накрая, да, обаче някак си става. Да. Което, кое ли да рече, сигурно сме и ние деца на хиперактивността. Аз мисля обаче, че тя се развива. Някои хора, които не са родени така, им се е случило да станат сега, в това съвремие такива. О, възпитателният модел е много важен и начинът в какво семейство ще се родиш, то това си е. Първо генетичната лотария, каква нервна система ще се генетична падне. Генетична лотария, да, точно така. После в какво семейство ще се лупне, защото... Това мислиш ли, че е лотария? Генетиката, да. Не, в какво семейство ще се родиш? Съдба. Това според мен е съдба. Не го избираме. Не знам. Има теория. Е, хубаво. Аз нямам спомени, да, от този период. На избора си в пренаталното развитие. Не си спомням кой е автора, който е написал тази книга. И там говори, че децата са на едно поле. И той така литературно го описва, че децата са на едно поле и подписват един договор и си избират родителите, нали, децата. Къде да се родят, какво да преживеят, те си го избират, това децата, на това поле. Това го чувам примерно преди 6 години тази теория. И си спомням как брат ми, когато беше на 3, ми каза същото. Вика, бати, аз избрах мама, ние бяхме така всичките на една голяма поляна и аз подписах там един договор и си избрах мама, много си харесах и как ето там искам да се рода. И след години това нещо го прочетох, че този човек го е написал като теория, че всъщност така се ражда децата. И си викам, аха, е това е. Да. И си викам, а дали всъщност, щом брат ми има такъв спомен, не знам как. Да. Е, смисъл, дали всъщност си ги избираме? Търсим смисъл всички. Ето го и този смисъл го търсим. Що сме тук? Иначе как ще обясниш, че баща ти се държи гадно с теб? А, викаш, явно има смисъл някакъв. Избрал съм го явно да ме дисциплинира, знам ли аз. Но не знаем точно. Да, ваше я кажа, във вашата професия работите ли с такива неща? Такива, които са извън... Не. Някои може би работят, ние не. Все пак, астрология се учи в университета, не астрономия. Да. Има разлика. Аз нямам нищо против поревите за познание. Mm-hmm. И не съм някакъв консервативен човек да отрича. Просто гледам да стоя в рамките на това, в което съм учена и е сигурно за мен. Иначе ще са приказки. И няма лоши в тях, ама няма време. Като... За такива езотерики. Това си е такъв сам мой личен въпрос, който предполагам, че зрителя няма го грее, обаче мен ме грее. Като си работил с популярни личности,
нали, сега и спортистите са популярни личности, но те определено имат доста по-различни проблеми от нас, са музиканти, mm-hmm. художници и някои хора, които занимават с изкуство. Тези, които занимават с изкуство, предполагам, че ти попадат в това, че сме меланхолични. Mm-hmm. Има ли някакъв вид шаблон за проблемите на тия хора? Защото аз като си говоря с мои колеги и откривам, че имаме едни и същи проблеми. В главата проблема ни е един и същи. Ами то виж, ти плуваш в... Вие сте риби, които плувате в един тип езера, ние в друг тип езера, ако мога така да се израза. Дейността ти, средата ти, проблемите, които решаваш, малки или големи, те са от един и същи ареал. Публиката ти, творчеството ти, музата ти, знам ли аз какво. Да. При нас клиентите, травмите, справянето, супервизията. Ние работим с еднакви... Плуваме в едни езера. Специалистите, гилдиите. Правим да. Подобни неща и ставаме подобни проблеми. Но това, което съм забелязала с по-артистичните хора, с тях се работи много по-лесно, когато трябва да визуализират и да вербализират вътрешните си преживявания. Лесно се работи, защото той може да ти го разкаже, може да ти го опише, може да е експресивен този човек. Докато един, няма да казвам професии, да, но професия, човек да. С по-такава рамкирана професия, ми той е като чук. Примерно, кога последен път си бил ядосан? Кажи ми. А, аз ли? Да. Вчера. Вчера. Да. Добре. Затвори очи. Спомни си вчера момента, в който беше ядосан. Опитай се да си върнеш усещането и ми кажи, къде в тялото си усещаш гнева? Къде? Как слънчевия сплит. Лъжичка слънчев сплит, да. Тук и някъде тук. И в раменете. Благодаря. Да. Чука един час. Къде го усещаш? Никъде. Добре, сега опитай се да сканираш тялото си и да ми кажеш напрежението, къде го усещаш. Не знам. Не са как свързани работиш? С телата. Да. Как? Учиш го, учиш го. Аз не искам да иронизирам тия хора. Не, бе, ние не ги иронизираме. Напротив, аз го казвам, ти си толкова откъснат от тялото си и после чудиш, що засичаш го с колата, то слиза, почупва ти стъклата и после казва почти, че не помни какво е направил. Ми той няма връзка, той не е действително. Свързан, да. Да. И на мен ми е жал за тия хора. Или, примерно, в затвора е пълно с такива деца убили от ревност любовника на жена си. Нали? Защото той не може да си контролира поведението. Той не усеща какво ще направи. Той реагира преди да е стигнало до мозъка му. Докато виж ти веднага слънчевия сплит и раменет. Да. Разкош. Просто разкош. Клиент мечта. Е, не. Има ли връзка между усещанията, които ме накара да направя? Mm-hmm. Примерно, ако ми тежи на раменете, да. Какво означава? Защо го усещам тук? Що не го усети в колената си, например? Защото на всеки човек емоциите и преживяванията имат отражение в тялото. Ха. Защото мозъкът ти има кора, която е причина и следствие опит. В средата има една лимбична система, където са емоциите, за които не говориш, но минават през сетивата. И надолу през ствола е тялото ти. Всичко това нещо има отражение в тялото. И затова ти дадох пример с това момиче от вчера, което се задушава, има панически атаки и почва да диша неравномерно, защото онзи спомен на тлегена с течащата кръв от носа и невъзможността да диша, се отпечати в цялото и тяло и в стрес, реагира по същия начин. Обикновено в раменете е усещането за унижение или за гордост. Хората с хранителни разстройства винаги усещат в стомаха, който се е свил. Да. Хората, които правят панически атаки, често е в дишането. Това е базово. Дишане, сърце. И всичко това се отразява в тялото, защото този мозък управлява това тяло и всяко нещо има презентация. Затова казват психосоматични заболявания. Да. Но стрес се разболях от рак, примерно. Или нещо такова казва. Или направи диабет от нерви. Нали? Всичко да, се отразява казва, в телата. Че... Да. Точно да. От стрес хората развиват и тревожността, дето за нея говориш, еми, то тя е бавно като, като капката е разбива. Да. Ето затова трябва да се говори повече за повече да се дава информация и за хората как да контролират стреса, как да намаляват нивата на тревожност. Защото това наистина създава истински физически болести. Абсолютно. На тялото. Да. И някакси през годините сме го подмели, нали, едно такова. Абе, аре бе, това ти е в главата, бе, давай натам.
карай, работи. А худе, обаче то не остава. Този товар някак си винаги си рикат някаква раница на гърба ти. Uh-huh. И в момента, в който свърши физическата ти работа, и си легнеш вечерта и почваш да се завиваш с всичките тревоги. И няма сън, и няма дишане, дали паники, uh-huh. дали... И почваш да развиваш болести в себе си. И няма и кой да ти каже как да се опитваш. Сега, откакто беше COVID, се издигна на много високо ниво грижата за менталното здраве. На много високо ниво. Това е хубаво, това, да. Е, това не е алармиращо, това е добро и наистина добре. И факт, че толкова много специалисти, толкова много школи, толкова много се работи и вече не е срамна дума да идеш при психолог изобщо. Аз не мисля, че има такава стигма вече върху професията. Вашата имаше обаче? Имаше. Да. Имаше. Представата беше, че този човек е толкова откъснат от себе си от това да се справи сам, mm-hmm. че има нужда от патерица. Че си някакъв нещастник, който трябва да ходи вместо да... Не бе, да му кажат как да мисли, нали? А, аре, типа толкова. А, не знаят, действително не знаят. Обаче после дойде, любими Мила, в по-добре да ревеш при психолог, отколкото да се смееш при психиатър. Е, да. Да, и хората взеха да усещат, че по-добре да отпусна сърцето вместо айла рипи после. Трябва да се говори много за това. И трябва да се помага някак. Ще ти споделя един случай. Uh-huh. Абе, нещо се бях филмирал. Не, бях гледал. Оттам влезна тази мисъл. Да си слушам сърцето. Uh-huh. В спокоен етап. Когато мога да го усетиш, даже да повдига uh-huh. тениската. Вечер аз лягам. Гледам телевизия. И викам, това бие ли, бе? Бе, бие, бие, бе. Ама как трябва ли бие? Едно, две, три броя. Абе, mm-hmm. викам, абе, май, много бързо е. Ако дишам по-дълбоко, дали ще го... Да не е точно, не мога да спа толкова бързо, ако би... А, намаля. Абе, май, прескача. До такава степен, в продължение на 2-3 месеца, и един ден верно го усетих. Кое? Да прескача. Да прескача. Да излиза извън ритъм. Mm-hmm. И викам, защото го усетих физически, освен че прескочи, а и все едно получих адреналинов ръж. Uh-huh. Ей, оттам като удари паника така. И оттам познай какво стана с сърцето. Верно, взе да бие двойно. И се вкарах в неописуем филм. А как излезе от него? Ще ти кажа. Вкарах се в неописуем филм. Обаче заспах. Uh-huh. Защото не си спомням конкретно дали заспах от страх вече. Дали заспах, защото се успокоих, че се филмирах. Абе, май не си го обясних добре какво е. По-скоро от някакъв страх съм заспал. Uh-huh. С надежда да се събуда утре. Е, това беше. Uh-huh. И така, след като вече усетих, че нещо ми се случва, айде един месец и всяка вечер. И всяка вечер усещам, че излиза извън ритъм. И не казвам на жена ми, не казвам на децата ни там да не ги плаша. Да. Обаче един ден вече стана много зле, защото вече взех да го усещам и навън. Uh-huh. Вглъбих се в тази мисъл. И отидох в една болница, кардио. Uh-huh. Им казах какво става и те ми сложиха, първо ми примериха кръвното, беше uh-huh. в небето. Пулса ми също беше в небето. И сърцето ми биеше, ти казвам, тениската се движеше. Аз седа и чакам там в спешния център и си гледам тениската, викам какво стана тук, аз какво направих. Осъзнавайки, че аз си го направих, uh-huh. защото нямах никакви симптоми, че ще стане. Да. Сложиха ми холтер. Това е един цял ден, 24 часа. Разкош. Точно така. Да. Познай, това ме филмира тройно. Естествено. Направиха ми изследванията, отидох да си видя изследванията и се оказа, че сърцето ми наистина прескача. По случая беше 20 няколко пъти в деня. А, майко, не мога ти опиши какво стана с мене. В този момент прескочи още 300. Още 300. Отих при доктор и доктора вика, тото това е нормално. Спокойно, бъди спокоен. Сърцето ти просто реагира на някакви... Ба вика, ма то не... Добре, как не реагираш и преди 3 месеца? Преди да почна да гледам дали ми реагира. Да. Той каза, бе, почти всички хора имат такова нещо, просто едните го усещат, други не го усещат. Нали? Ти си от тия, които усещат това прескачане на сърцето. Ей, живях 5 месеца в паника. След като той ми обясни, че това го имат всички хора, аз просто го усещам. Другите го имат, но не го усещат. И даже като ми даде и смелост и ми каза, че сърцето ми щом реагира, означава, че е по-реактивно. И ако наистина стане нещо, това сърце ще реагира. За разлика от друго сърце, което няма да реагира. И някак си от
тая ми ужасна ситуация, малко се почувствах като супермен, имам супер сила. Mm-hmm. Разбираш, аз сърцето ми мога да реагира, па на други сърцата не мога да реагира, ако стане нещо, аз съм напред. И това разкара стреса от мен. Но вярвам, че си го предизвиках с тревожност, с мисълта, дали това наистина се случи. Така си направил, да. Оттам насетне вече се съвсем повярвах на мисълта, че ти сам мога да си предизвикаш болестите си. Uh-huh. И това са ракови образования, диабети и дори да някакъв обикновен вид болест. Само ако се замислиш наистина дълбоко както мен е толкова време, че мога да я хванеш, наистина мога да хванеш, мога да развиеш. И си казах, чувал съм за колко е силно съзнанието и главата ми, но Бога ми чак па така не знаех, че мога да стане. Но става. И си казах, трябва да се говори за това. Добре. Чудна работа ти е свършил човека. Успял е да те залъжа като дете в трета група на детската градина. Кво? Така. Обаче, аз ти предлагам да преработим това нещо, за да не ти се случва пак. Чакай са. Много е мило и е много човешко и това не му е работата да ти реши проблема, но много сладко като дете от трета група успял да ти даде една алтернативна история, която да отклони вниманието. Но искаш причината да не за спали, това е ани? Друга. Не, че си супермен. Иначе много е приятно да си суперман. Не, скоро не ще почувстваш и някои други части от тялото да си супер сигурно, не знам. Не може ли да ми кажеш, че това не е така и да не ми обясниш как е? Не, то е индивидуално. Екстрасисто ли се казват? Да, индивидуално е. Ти каза, почна и продължи. Имало отключващ фактор, кое? Имало е поддържащи, има някакви тригери, които го отключват. Тия неща трябва да се намерят, да се преработят и ще спре да ти тупа сърцето. Ама обаче, ако искаш как, да си... Как, не, искам да спирам да тупа. Не за винаги, но ако искаш да си супермен, окей, стой си с тупащо суперменско сърце. Както предпочиташ. Каза, че може да е от корема, защото аз имам проблеми с корема. Имах, може би. Може, сега, може. Сега вече нямам толкова, съм жив и здрав. Те и булимичките имат проблем с сърцето винаги. От там. Това не ме плаши сега. Защото свикнах да живея с него. Да. И сега съм такъв... Окей, добре. Обаче аз мога да функционирам. Няма да умра веднага. Тогава страха беше, о, Боже, то ще стане тази семица. Нали? Лошото е, че бяга в други симптоми после. Как така бяга? Тук го ми като тия зависимите. Спрял да пие, почнал да играе хазарт. Въртат ги, да. Ако не премахнеш зависимостта, тя отива на друго място. И твоята симптоматика, тая ще излъжеш, тя ще отиде па на друго място. Почна ти бушат ушите, примерно. Ма да не ти давам идеи. Да, това ще не ми дава идеи, защото май съм хипохондрик. Хипохондрик истинско състояние ли е? Или това е нещо измислено? Не, не, истинско си. Значи съм от тях. Но гледай епизода, който ще излезе с един Венци, който беше толкова тежки панически състояния, сега е пушка. Има оправие, не се притеснява. Аз съм имал също такива панически състояния, може би. Какво може би? Аз знам. Просто не са така, както ми разказа за него горе, нали? Истина е бил много... Аз съм имал панически състояния, но не така. Но пак съм се и задушавал, и няма дишане, и чак ти се гади и тръгваш да повръщаш. Което означава, че върти и степ и трябва от някъде да излезе и да ги преработиш тия напрежения. Дори не знам, че това нещо има как да излезе. Аз има, не знам, има че как, има. Как излезе такива неща? Работим с разговор с работа, нали? Не само, с билатерална стимулация се казва. Има, о, преведи ми го на български, чакай сега. Ви малко с мозъка ти там с двете полукълбета. Ако трябва да се синхронизират. Щом ходиш и два неврона работят, третия не блокира, значи има. Смяташ, че... Не, какво смяташ? Ти го знаеш, очевидно. Че това е някакъв дисбаланс между двете кълба на мозъка? Не, не искам да кажа, че е между двете полукълба на мозъка, а че това е метода, който се използва да се синхронизира и да се преработат. Но не да влизаме в такива дълбоки неща. Оправя се. Въпросът е, че има начин да се синхронизират. Да, има. Да. Значи... Заповядай, ще ти махнем паническите състояния и после ще те покана в нашия подкаст. И са се десинхронизирали, как е? Не. Не е толкова просто. Не са се десинхронизирали. Просто ги използваме, за да освободим напрежението и да премахнем тази симптоматика. Де факта, че има начин да се оправи, обнадеждащо за мене. Има. Ма ти в момента нямаш, доколкото разбрах, панически състояние. Да, сега нямаш. Справям се по-добре. Ако се появи, обади се. Внушения ли са? Или действително се случва с телата на хората тия неща? Реактивност прямо средата и неспособността да реагираш адекватно в някакви моменти е било. Примерно,
Ще дам пример, кои се лекуват по-лесно. Човек преживял насилие. Единия се е съпротивлявал, другия не е. Познай кой се оправя по-добре и по-бързо. Той дето се е съпротивлявал или той дето не е? Този дето не е, сигурно. Напротив, този дето е. Защото тялото по-бързо е било живо. А пък този, който е бил блокиран, всъщност е задържал всичко и то влиза в тая симптоматика. И затова си мисля, че нашия български народ е толкова зле. Защото ние никога не се съпротивляваме и правейки се на умрели, оцеляваме. И сега не ставаме за нищо почти. Един човек преживял насилие. Окей. Ако един човек е преживял някакъв вид насилие, но може би той не го е, как се казва, не го е приел като насилие над него, а като някаква справедливост, която му е била нанесена, възпитателно. След време той моли да разпознае такова нещо като насилие. Ако го види някъде другаде, може ли да каже, а това е насилие? Мен ми се е случвало, но при мен беше възпитателно, в случая сега е насилие. Човек може ли да го разпознае като насилие? Дай ми конкретен пример. Тебе сте били като дете и някой биеше мари на сина си и ти дали ще го сметнеш за насилие ли? Това ли е въпроса? Да. Ми зависи. Ако си убеден, че това е добре за дете, ще кажеш това малкото добре, че го бият, че ще стане престъпник някой ден. Или в другия вариант, ще кажеш, той идиот като баща ми, що мъчи детето, леле ще му извия врата, сега вече съм голям. Да. Зависи как си го преработил. Зависи как е останало в паметта ти. Как се е кодирало. Като нещо, което те е измъкнало, или като нещо, което те е смъкнало надолу. И всъщност ние имаме субективна преценка за всяко нещо в живота си. И затова, когато правим преработка, ти изведнъж почваш да го виждаш и да го прочиташ по втори, по трети начин, така наречените наративи. Нали, случва се нещо и идват петима свидетели. И всеки има различна концепция. Забелязал ли си? Да. Да. Вижда се ми експерименти такива с... По същия начин ти имаш наративи за нещата, които се случват в живота. Вчера преработвахме с една жена развода на родителите и тя не беше забелязала, всъщност, когато се върна в тази история и я видя и си я спомни, осъзна, че всъщност най-голямата й болка е било от реакцията на брат и от усещането, че не губи само семейството си, а губи и брат си. Нали, като свързаност, като близост, като травма. Боляло е не само заради тях, а и заради брати. И всъщност ние се тогава оставаме с един спомен, отдалечаваме се, почваме да го преработваме, да го променяме, за да продължим да живеем нормално. И като се върнем и погледнем, ами то било нещо доста по-различно. Защо такова нещо не мога да го осъзнаеш на време? А трябва да се върнеш и да го погледнеш от разстоянието. Защото това е защитата на личността, на психиката. Тя те защитава, за да не полудееш, да не се самоубиеш. В дадения момент. Да, за да можеш да продължиш. И то остава някъде замаскирано, променено. Обаче си стои там и си работи. Счувърка си, но някак си след време можеш да го видиш. И ако се върнеш, когато започнаха тия неща с сърцето ти и си спомниш какъв период от живота ти беше, ще видиш, че вероятно са се случвали някакви неща, които ти тогава не си ги приел като кой знае какви. Но така. Те явно са имали по-голямо значение и след това са ти напомняли за себе си. Интересно, че аз единственото, където имам като спомен тогава от това време, е, че всъщност е много спокоен етап от живота ми. И като си лягам, не мислех за тревогите в този момент и сякаш търсех да си създам някаква. Беше от спокойните периоди в живота ми. Бях такъв... Какъв е твоя прочит за спокоен период? Безделие, западане, изпадане от играта, примерно. Да. Това може да е тревога всъщност, че е спокоен. Когато моят живот е спокоен, аз не правя нищо, изпадам от играта и пропадам, примерно. Да. Аз ако искам да съм топ, трябва да съм в играта. Спокойствието е антиигра. Не знам. Всеки си има неговия прочит. Може наопак и да. Когато съм в играта и всичко кипи... Си жив. И тогава съм спокоен. Тогава съм... Окей. Машината работи. А, така. Нали? А като не се случва нищо, си умрял. Тогава съм много тревожен. И я да видим какво се случва с умрелите хора. Сърцето им не бие. А моето я да чуя бие ли? Да. А спри да мирваш главата, Ани. Ти страхотна не е. Сега... Топ. Така да топ, се забавляваме. Браво. Нямаше тази гледна точка.
Това не беше много професионално, ама... Абе, да, бе, добре, окей. Okay. Ама нещо, той разговор не е професионален. Абсолютно. Нали? Да. Смисъл, ти ако започнеш да ми говориш професионално, аз ще гледам тук като... Ти не... Изключа аз не съм дошла с това. 10-я конгрес мина, там говорихме професионално. 10-я конгрес? Имаше, да, на Международен конгрес по психология и там имахме един много приятен доклад. Ходихме в Каравелово при тия старци с наводнението. А, ето, много пример ще ти дам. Една от бабите влиза и казва: ох, бучат ми ушите, страшно ми бучат. Тя като е дошла водата и тя цяла нощ милата висяла до някаква траба и то бучало и, нали, сещаш, да, кьорава стара бабичка, какви неща са били в главата, ще ме отнесеш, умра. И като направихме преработките, тя тръгва и моята колега ги чува с една друга баба, защото те естествено много не ни вярват, някакви души там ще ги занимават с глупости. И вървели и те рекла: ама не знам си коя. Ма ти да знаеш, ти какво направиха, ама не ми бучат ушите, ма. Той просто, да, отпада физическата симптоматика. Да. Да изнасяхме за това доклад на конгреса, професионален, научен, разбира се, под нашата ръководителка Ваня Митева. А това е много интересно, защото действително като това сетиво е било най-силно. Да. Виж как е останало. И то се е заключило. Да, в АПИ системата на мозъка е останало, да. И всяка, да, и всяко събиране на облаци, всяко разваляне на времето е тригер, спусък, бам, и ушите почват да бучат, да те подготвят. Да. И ти така със сърцето. Туп-туп-туп-туп. Живичък съм. Да. Ставай. Има ли, като каза времето, има ли общо между това, че хората, някои хора, аз включително, когато е слънчево, примерно настроението им е по-добро. Е, ми, да, когато... разбира се. Нали? Що е... уния в скандинавските страни се самоубиват постоянно. Това е много депресиращо. Да, и що ти е долу латиносите... Да, не мога да свършите на работа като хората. Как се струташ, че това хубаво време? То, да, всичко му пада от дърветата. Това хубаво време, да, точно така и плодовете големи, да, хубави. Каква работа, много интересно, да, е, че та, има една, да, една много интересна зависимост. Има, че незрящите хора съзряват по-рано сексуално и никога няма да разберем защо. Незрящите хора, да, съзряват по-рано сексуално. Да, да, не виждат светлината. Консумират, има връзка го, между или... светлината и въобще, казвам го само като пример, че има връзка между светлината и функциите на тялото. И затова където е по-светло и хубаво, си по-веселичат вероятно. Кажи ми това за незрящите, аз това да просто го чувам. Аз го знам като факт, но факт, тъй като не съм дефектолог и не работя това, може би вече се знае защо, но аз не знам все още, защо незрящите съзряват по-рано сексуално. Аз все още се опитвам да разбера... Няма да разбереш, аз не знам също. Не, опитвам се да разбера какво означава съзряват по-рано. Сиреч, момичетата, които са... Момичета, и яйцеклетката се развива по-бързо и може да забременява. Да, по-рано съзряват... вторичните им полови белези, зрелостта за репродукция, да, настъпва по-рано от на другите хора. И това най-вероятно е свързано с светлината. Да, затова казвам колко сме свързани с природата и времето, а не че заради незрящите. Един организъм сме. Ние сме част от тази природа. Как бе? Как? Баланса между природата и човека на психическо ниво, понеже ти казах, че при мен го има, аз така се чиста. Това е нещо, което съм си измислил или е нещо, което действително ми помага? И как да не ти помага, бе, човек? Разбира се. Помисли си. Тръгваш в една гора. За какво ти е да броиш? Дърветата минават. Звуците ги чуваш. Краката ти усещат. Рефлексотерапия. Стъпват. Mm-hmm. Защо гръбначните изкривявания стават повече, откакто се правят римските пътища и въобще равния път? Защото не вървиш по баир. Защото като ти се изкриви нещо и си клепаш по равното и ти се едно, дали си крив или не. Да. Докато в другото трасе ти си длъжен да се нивелираш. И така е със всичко в природата. Държите жив, държите в кондиция. И затова природата е най-доброто лекарство. Аз също така се лекувам. Много интересно. Ти като знаеш всичките тия неща и разполагаш с тия знания, ти изпадаш ли в тия състояния, които изпадат твоите клиенти или пациенти, е по-правилно казвам, клиенти? Боже. И вадиш ли се по-бързо? Не, Боже, знам. Що батак е минал през моята глава? Чакай се, какво общо има това, че работиш с хората? Докторите не се ли разболяват? Не, ти си човек с всичките слабости и ние си имаме кризите, проблемите, колкото искаш. Нормално е, опитваме се, борим се, с кои се справиш, с кои не и така. Да, това се чуда. Един психолог, къде ходи на психолог? При колеги. При колеги, ние си имаме доверие. Тя методиката и... не е ли сходна? Ти не моли сам да си го направиш?
Еми, не можеш. Аз това се чудя, защото искам да дам информация на хората, малко да си помогнат. Само барон Мюнхаузен може да се фане за косата и да се извади от блатото. Да. Не можеш. Ти ако си можел, няма да се докараш до там. Нали? Щом си стигнал до там, значи някъде си направил грешки. И някой трябва да ти помогне да се дистанцираш. И аз съм много благодарен. Имам прекрасни колеги, които са ми помагали. Еми, аз също съм помагал. Едно доказателство, че няма нищо... как се казва? Срамно и свалящо самочувствието това да отидеш на психолог. Дори самия психолог го прави, защото знае, че това е начин. Но естествено. Естествено. Ти трябва да си наистина много тъп и упорита да продължаваш да си викаш. Това като уния Дънинг Крюгер. Дето съм толкова тъп, че не знам колко съм тъп. Нали? Това е някакъв съвременен бич. Нали? Казвам ти често. Да. Много, много често си говорим с моя колега Лъчо, че откриваме симптома на ефекта Дънинг Крюгер. Mm-hmm. В много хора почвам да си викам, ние просто го използваме вече за майтап, то е ясно, нали? Но ти като професионалист, има ли го... Действително с това нещо, да го видиш този човек и той няма никакви нула умения. Ами вижда, то пак идва от нета. Ти си мислиш, че като отвориш, прочетеш и знаеш всичко. Той насякъде има някакви прости обяснения и имаше един познат деца, викаш, аз той го знам, аз той го знам. Той нищо не знае, обаче аз той го знам. И си вярва човека, че си знае. А пак на един кастинг, боже, това никой не го забравя. Дойде един шахматист и те му викат нещо от фигурното парзали, не можеш ли да го направиш? Той вика, ми май мога. Изкочиш, те ще се пребие. Това е прекрасно. Това е прекрасен пример точно за това. За да ни... Това е прекрасен пример. Това е все едно, може да свириш на пиано, ми мога да мога. Тут дебилщина просто понякога. А ти хора май живеят по-добре. Не знам, не искам да знам. Може би с едно такова усещане за себе си, за съвършенност. Може би... Какво място за тревога и бе, пич? Аз мога всичко. Аз той го знам, аз му и го знам. Да. Е, това може би е нещо като при термитите. Това такова създава се... Да оцелеят, викаш. Да, за да оцелеят. Това може би е като някакъв... Като нищо. Да. Леле, ти колко интересни гледни точки ми даваш на всички това. Това е... Аз го ползвах за майтап със случай. Не, майтап, мани майтап. А ти сега термитите ми показват, че то също смая някакъв инстинкт за оцеляване, де се създават преди да се преместим. Абсолютно. Не знам къде ще се преместя тия с Дънинг Крюгер. Ще видим. Тома интересно место другите вече, защото... Да. Как? Ама ти работил ли си с такъв човек, на който да трябва му обясниш, че всъщност не е така света, както той го вижда? Защо мислиш, че на такъв човек му трябва психолог? Той го знае. Ние си имаме един лав. IQ-то не мога му стигне номера на обувките. IQ-то му вика по-ниско от температурата в стаята. А това е вече да. Термометъра. Ще го имам предвид, но до такива не стигаме чак. Това означава ли, че може да се работи с човек, само който е готов да си открие проблема? О, само да. Трябва. Не можеш, защото... ако не иска. Нищо не можеш да го направиш. На сила не можеш да навредиш на никого. Аз съм да му помогнеш. Може да... Не можеш, да. Значи... Трудно е, да. Но все повече хора искат да си помогнат и ни търсят. Факт е. Осъзнават. Mm-hmm. Осъзнават. Това как се получи? Как така изведнъж осъзнаха, че трябва всъщност да погледнат в тази посока? Ами синдрома една жена каза. PR. Не, от хора. Да, от хора. Той е това. Да. Нали, това е PR. Под останалостта истината. Да. Ето това момиче Мария в нашия подкаст. Ето срещнала една приятелка и тя е казала, как се променила, какво стана. Тя е разказала. Просто ти като те видят, че светиш, че си спокоен, че си уравновесен и те попитат какво е станало и ти кажеш, то това е най-добрата реклама. Така е. Mm-hmm. И мой приятел Дело ми казва, че това ми е спасението и на мен в момента. Той, като ти си прегорял много. Нали знаеш определението за бърнаут? Не. Синдром на несправяне с хроничния стрес в работата. Много ти е стреса в работата, явно. Фанал си с много неща, явно. Не знам. По-скоро... Са малко нещата, но ги върша лошо. Или много се напънал, да. Не знам, но е хроничен стрес явно. Хроничен стрес. Ако е бърнал, е хроничен стрес. Хроничен означава, че... Постоянно, да.
Не спада. Да, не спада. Държиш. А какво трябва да правя? Аз смятам, че ме минава, когато се справя с задачата, която съм си сложил, и тя ме стресира, разбира се. Mm-hmm. Когато се справя с нея, намалява няколко стреса. Неща. Първо да ги, чудната думичка, приоритизираш. Да видиш кое след кое. После да направиш някакъв добър тайминг. А не се опитваш всичко едновременно да вършиш. Ма, много съм лошо това. Mm-hmm. Аз винаги си мисля, че за такова нещо трябва да се наеме на работа човек, който може да го... Като позиция, аз не знам да има такава позиция, действително, в работата, ама може би някакъв такъв човек, който да приоритизира нещата по степени, да ги създаде като структура, нали? За това големите режисьори, въобще големите там творци като вас ходят с по един асистент като до тях. Като мене не. Творци като вас, казах. Не големи, но творци като вас. Ходят с по някой асистент, който им напомня, подрежда, прави нещата. Сигурно имаш. Какво? Асистенти. Да, 12. Да. Какво говориш? Асистенти, да. Те са наредили тука. Не мога ги... Ще ги разпределиш кой за какво отговаря, ще ги слушаш. Да. Въпросът е да слушаш. Обаче, като делегираш права, слушай после. Защото то ти мине, не вика, а той отговаря, аз сами съм малко по-спокойна, след малко, буф. Не така, бе, така. И той спира да е активен този човек. Бе, мениджмънта не е толкова лесно нещо. Не, изобщо не е. Как някой си мисля, че е така. Абе, кой е? Аз той го знам. Аз ако и да там парламента. Да. Видяхме как се събират министри. Сам много се дразна. Аз харесвам всичко ново, което идва. Много се дразна на езика. Не знам, ти също работиш с езика. Сигурно ти прави впечатление. Навлизането на чужите... Не само на изразяването, което загубва доверието в хората. Не може постоянно да казваш, аз вярвам, вярвайте ни това, че ако повярвате, да. Ами то малко като в църквата, там се вярва. Тук не е за вярване баш. А и нали онова за лъжеца. Като много искаш да ти вярват, значи нещо се съмняш, че... Нещо, да. Да. Ами, може да не е така, но трябва да се изчисти езика. Преексплоатирано е това с политическите кампании и с обещанията, mm-hmm, по време на кампания, но е преексплоатирано и после, когато работят, извиненията, що не е свършено. Нали? И там пак имат една много специфична техника, политика. Той казва, никога не казва това не сме го направили, винаги казва ние сега го правим. Mm-hmm. И то едно, това са е за винаги. И това е доверие. Да. Просто сме загубили доверие в тях и обаче пък не сме загубили желанието си да дадеме доверието си на някой. Mm-hmm. И затова постоянно го сменяме. Една година пет избори, ами те пет пъти беха първи тия, които спечелиха изборите, нали? Което доказва, че човека като желаеш да си даде доверието на някой, той продължава да го дава, обаче вече изключително лесно бива манипулиран къде да бъде дадено това доверие. Не, бе, ние нямаме критерии за оценка. Аз го избирам, защото ми харесва как пее. И как да имаме? Как да имаме, като ние не сме държава, която има най-малко учебно заведение, от което да излизат политици? Ето този Атанас Семов, който ти препоръчвам, ако го поканиш и дойдеше, е много интересно сутринта, това казваше. Ние не можем да отглеждаме лидери. Нямаме. Ние не сме научени да отглеждаме водачи. Нямаме и критерии, по които да ги избираме. Всички около нас имат водачи нации, ние нямаме. При нас няма. Има един и той умрял и бил предаден. Нали? Това народопсихология ли е? Mm-hmm. Заучена безпомощност. Заучена безпомощност? Народ, научен да живее така. Спасители, месии, освободители. Ти не взимаш нищо в свои ръце. Ти просто чакаш да дойдат и да те спасат. Вчера ти го каза. Вчера имаше протест да се свали Боби Михайлов, неговата свита от БФС. Ето това не е ли начин, по който те взимат, опитват се да покажат недоволство и да вземат нещата в свои ръце. Не знам. Кой да ги вземе в свои ръце? Еми, тия, които искат да ги сменят?
Или? Ами не, не знам кой организира протеста. Просто казвам, че не е ли, ето това е, народа се събира и казва, това няма да е така, бе, аре. И решава най-важният си проблем, Българския футболен съюз. Не бе, не знам. Аз разсъждавам с теб. Вентилират емоции. Да. Хората търсят къде да вентилират емоции, защото са се напрегнали. Най-лесно инструментална е агресията, да почупиш всичко, да разтовариш, да ти олекне малко и къде на мача, там най-лесно стават нещата. Е, ние не знаем какво е станало. Аз лично не знам, защото те се опитват пак да скрият сега полицията ли е такова, феновете се такова ли, пак става такава. Трябва да си бил там, за да разбереш според мен. Не, аз генерално казвам, че това е било вентилиране на емоции и гняв, който хората са изкарали. Ама дали е точно заради Боби Михайлов или заради още 100 неща, да, това да е идеалният път, по който да отидеш, да станеш тълпа, да станеш анонимен, да си с другите и всички да правят същото, от което и ти имаш нужда. Да чупиш, да крещиш и да млатиш. Това много ми хареса. Да станеш анонимен. В случая, нали, за протеста. Но аз говоря за социалните мрежи. Това е голямо нещо. Им чуш, че толкова много свобода дава, че ти хора се чувстват не... Те знаят, че са наказуеми, но се чувстват безкрайно силни, понеже кой съм аз? Една снимка тук. А пък и как ми каза ти? Знам ли дали е и този човек? Нали? Толкова ли вече сме... Не знам, хем си говорим за социализиране, десоциализиране. Толкова ли сме социализирали, че тия хора да имат нужда да бъдат анонимни? Толкова сме гневни. Гневни. Че се чудим на кого да си го изкараме. И тъй като знам кой е оня тото там, ей то сега ще го хейта 3 дена и ще ми улетне, защото знам на кого да си го изкарам. Ти си видим, а те са невидими. Знаеш, преди години... Това терапия ли е, Ани? Паразитна. Никаква терапия не е, защото пускаш вентила, но не спираш източника. Ми той си прави терапия. Влиза и казва, са, тото Яни... Не, не пуска леко вентила. Освобождава малко напрежението, обаче не си решава проблема. Не си решава проблема. Изобщо. Той си отдолу си работи. Качва. И нас ни мрази. Хубаво, мрази. И в един момент вече вижда, че и тази омраза не му решава проблема. Защо в такъв момент смята, че ти и аз или някой друг, който може да го нахейтиш, бидейки анонимен, защо смята, че този човек е проблема му в момента? Защо го фърга там? Защото, какво прави тото, ради някакви приказки, аз той го знам първо. Аз той го знам. А, така. А второ, ако бех аз, щех същото да го направя, откъде на къде той, а не аз. Що па той, а не аз, бе? Е, ма това е на друго ниво. В смисъл, този въпрос е на друго ниво. Несправедливо е, разбираш ли? Несправедливо е ти да си там и да сума ти хора да ти се кефат, а не да е той. А, и това го дразни. Това би било справедливо. А в неговата фантазия. Защото той го знае, нали се? Той не знае за това, което правиш, колко труд и колко усилия има. Той вижда само финалния резултат. И знаеш, най-много се дразнат на хората, които го правят с лекота. Защото тогава изглежда, че не се мъчи. Ние кого обичаме? Като кажат, че някой артист или музикант е умрял, изведнъж всички го обичат. Забелязал ли си? Ма докато си жив, няма шанс. Да, сега имаше точно такъв случай, да, който е ужасно. Да. Да. Относно това да се справиш лесно с това, което правиш, да изглежда лесно. Да. Господин Димитър Бербатов така подлуга едно цело поколение, че е лесно да си играе в футбол. Нали? Защото него, като гледаш как играе в футбол, той просто играе в футбол с лекота. Нали? И си кажеш, е как няма да искам да правя това? Това е толкова приятно и леко. Обаче това е огромният талант. Да. И само да се прош и разбираш, че просто къде съм тръгнал? И този човек... Но гледайки го, него си кажеш, това е най-лесното нещо, което мога прави живота. Същото живот. И с твоите думички. Не, ми то това е ясно, ми аз така го чувствам, ми той пък какво толкова казал, ми то и аз така го мисля. Да, а пък аз искам точно това, което ти правиш в момента за мен. Аз много го чувствам, но аз не мога никога да го дефинирам. Да. Никога. Аз да, па седнала ми дава акъл от телевизора, ми аз ако седна там, знаеш как хубаво ще им дам акъл аз. Колко ги разбирам тия неща аз. Не, така не е, това е отношението. Тъй като ние се представяме на чуждото място, че е лесно, защото е достъпно. Ние сме много достъпни тук. Къде тук? В България. Искаш да кажеш, че човек от телевизора е лесно, е достъпен. И смяташ, че ако той не би бил така достъпен, би имал повече реноме? Аз писал повече не, доверие? Не, би имало повече предположение, че е положил усилия. В обратния случай, какво си викат?
то откъде беше? Аха, аз ги знам, те от този край, какви са, па дедо му, кой знае какво правил. Аж майка му там брашна. Стига, моля ти се, бе. Ние ги знаем тия какви са. Може да се идентифицира с теб. Винаги съм си мислил, че това е хубаво. И аз така мисля. И това е тайната да достигнеш до тях. Защото можеш да се идентифицираш. Ти можеш да разпознаеш таргета и да се погрижиш за този таргет и да му разкажеш историята и да го докоснеш. Но проблема на хейтера е, че той се чувства различен. Не се слива нито с таргета, нито с тебе. И затова иска да разбере какво му пречи. Си, ако увърше и унищожа всичко наоколо, може би ще настъпи справедливост. Една приказка имаше за гърнето Шутко, а май да няма ти разказвам. Дето, за да му е широко на Шутко, изчупили всички гърнет. Е, така са повечето хора в момента. Не могат да се впишат. И им е гадно. И смятат, че им пречат те такива. Как трябва да се държиш с такива хора? В смисъл, да ги съжаляваш? Не. Да им помагаш? Не, те съществуват вън и независимо от теб. И въпреки. Какво да ги правиш? Ти не си Господ. Не, значи трябва да ги изключиш от твоята тревога. Значи трябва ги, просто трябва да ги премахнеш от своята тревога. Да, но като фактор да ги имаш предвид. Винаги. Защото иначе можеш да залетиш по тая права, да почнеш да, да се държиш като тях, да почнеш да, да рефлектираш. Да им угаждаш? Не, не. Да се опиташ да разбереш защо го правят. И то тогава спира да работи срещу теб. Ето, за това казвам, че трябва да, да можеш да си дефинираш проблема. Да. И ето това е това, което правиш ти. И да. Това е това, което го прави толкова велико. И дори в момента това, което си говорим, това го прави толкова велико това нещо. А не аз той го знам. Mm-hmm. Защото той не го знаеш. Повярвай ми. Ето аз в момента на теб ти споделям нещо и ти ми кажеш нещо, дето аз по дефолт би трябвало, понеже се е случило вътре в мен, аз той да го знам, хума не го знам. И затова, Ани, ти ми го казваш. И ти ми го дефинираш. И това е хем страшно, плашещо, че има човек, който до такава степен да познава материята. Но също време толкова облегчаващо е, знам, да. Много преди, когато хората не знаеха каква е работата, идваше някой, примерно, клиент и изчезва. И се връща след 3 години. Уха! И, да. И аз викам, какво стана, бе? Мразихте около 2 години. На третата се опитах да променя някои неща, за които... Аз тогава работех BCT, когнитивно-поведенческа терапия, там се дава акъл. Сега работя терапия, в която не се дава акъл. И вика, след 2 години мразене, реших да пипна някои от нещата и през последната третата се оправиха и затова дойдох да ти кажа, че... Добре, де, свърши ми работа. С един път. Да. С един път и той му е тръбвал 2 години да се навие. Не, не с няколко пъти. Но обикновено аз тогава им казвам, защо смяташ, че ако отидеш на лекар с една рана, е нормално да те заболи? А ако отидеш на психолог с една травма, не е нормално да те заболи? И трябва да, за да се изчисти, за да го видиш, за да го препозиционираш, трябва да го стигнеш до него. Пак ще те заболи. Mm-hmm. Не ти обещавам, че няма да те заболи. Да. Но ти обещавам, че ще се постарая да спре да те боли. Нали? Ето това е. Mm-hmm. Ето това е. Mm-hmm. Мога и да не успея. Ма заедно ще се опитам. Да, опита, да, защото да. Иначе го затваряш в себе си и почва mm-hmm. да се създават екстрасистоли и някакви болести. А всъщност в споделянето има ли лечение? Е, има, така, да споделиш се. На приятел, без да е психолог, той да трябва да дефинира какво казваш. Има, просто да го споделиш, бе. Да. Ами ви сега, преди да се появим ние 1870-та, мисля, че Звунт почва с лабораторията му, е имало поп, приятели, даскал, баба ти, знахар, някой, който да ти помогне да те изслуша и да ти даде някаква опора. Да, но сега сме много самотни и затова търсим специалисти много. А и приятелите, за съжаление, ти дават техния опит, а ние станахме различни. Виж колко сме различни като опит хората. Имам чуждия, не ми върши работа. И тук пак е онова. Да си говорим за мене. Mm-hmm. Нали? Защото той, човека, веднага ще го гледаш него. Той дали има опита да ми помогне, защото трябва да си говорим за мене. Mm-hmm. Не, понякога не. Нема значение какво. Просто дай си говорим. Дай просто. Она е преекспонирана дума ще емпатия. Се върнем... А коя? Емпатия. Емпатия. Да разбереш как се чувства другия човек. Тя е нужна. Тя е много нужна. Особено, както ти казах, тъй като вече те бичуват без да те питат, нали? Може би повдигането на въпрос ще доведе до малко емпатия. Mm-hmm. Некой път.
Не, ти им напипваш пулса явно, за да те гледат и да върват след теб хората. Ето това не е... Не. Не е нужно да... Това не е въпрос на гордост и скромност, а това е по-скоро резониране с хората. Да можеш да... Той е талант, той е дарба да можеш да резонираш. Що не всеки може да стане актьор? Що не всеки може да е толкова експресивен? Той е до някъде и дарба. И човек трябва да си цени дарбите. И да си ги култивира. Никой не обича прекалено съвършените хора. Забележи в реалити форматите. Кой печели? Най-умния, най-готиния. Извинявай. Не, това казвам. Да, несъвършен. Не обичат съвършените. Абсолютно несъвършен. Да. Аз не си спомням в твоя сезон, нали, кой още беше. Но ти виждаш още на кик-офа влизат някакви хора, които си кажеш, той е топ. И после един почва се дъни, напива се, пада, пропада, оправя се, събужда се, почва да го съжаляват, почва да си казват, душата сладка, той горкия. Нали? После той се оправи. Ти просто през цялото време се проставяш на негово място. И тъй като ние сме несъвършени хора, предпочитаме такива като нас. Обаче, когато виждат само успехите ти, почват да си мислят, че това е нещо вече несправедливо. То или се ръчка, или много го лансират, как така? Ето да, да. И го събараш с камъни, да не ти пречи. А той защо трябва да вярва на това? Питам те, защото ти си работила в формати. В Брадър работила ли си? Естествено. С Иван и Андрей? Да. Правили сте формати по телевизията, да, базирани на теб? Утре съм на един за друг. Утре си на един за друг? А, така. Тако е. Чувал съм, да не знам, защото да, той, нали знаеш, то почва да лети митология в един момент. Чувал съм, че си работила с хора, които са в Big Brother по време на Big Brother. Да. Вътре в изповеданието, да, и просто си работила с тях. Да. Значи е вярно това. Да. Какво? Аз съм бил в Big Brother. Какво може да помогнеш на човек в такава ситуация? Той не е в реален свят. Да, ще ти дам един пример. Ще ти дам един пример, защото този човек вече го няма. И мисля, че мога. И двамата ги няма. Всъщност. Митко Дуков, помните ли го? Да, Димдуков, а, така. Да. Митко Дуков беше в един брадър и едно дете му донесе едно писмо, което го беше разбалансирало от човек от външния свят, което го беше заплашил нещо. Детето му е донесло писмото? Да, писмо, в което имаше заплаха към Митко. Просто го пуснали по детето, за да стигне до него. Ужас. И той беше в някаква ужасна паника беше Митко. И аз трябваше да го консултирам там. И всъщност той не беше на себе си, той човек. И аз единственото, което му казах е, виж, това се казва да те вземат. Повярвай ми, ако това на лайфа го извадиш и кажеш на хората, вижте какво получих, ако нещо ти се случи, всички ще знаят откъде е дошло. Ти в момента се намираш на най-сигурното място и си възможно най-защитеният човек. Това е логично. Но ти там знаеш много добре, почваш да живееш в един паралелен свят и ти се загубва логиката. И всъщност нашата работа е тази. Аз бях много заклеймявана от колегите ми за това, че работя с Big Brother. Даже си спомням, в Варна бях на един бизнес форум и една журналистка стана и каза, какво сте дошла тук да ни говорите? Вие, дето работихте за тази помия Big Brother. Аз казах, това е борбата с комерсия. Там инженера и водопроводчика и те работеха с тази помия. И всички, които ги обслужвахме, работехме с тая помия, защото това ни е работата. Нали? Но да, наистина ти има нужда някой да те удържи, защото така или иначе си вътре. И да, работила съм. И имам една любима притча заради това, дето преди малко каза, дето си сел да се съмняваш дали наистина не се буташ и дали наистина нещо не си прекалил. И това да ме прави лошо. Да, сещаш, ако я знаеш, ме спри за кобрата и светулката. Знаеш? Не я знам. Ами лети светулката и кобрата тук я дебне да изяде, там я дебне да изяде, тя бяга от тук, там накрая вече заклещила е в един ъгъл кобрата и светулката вика, бе, добре бе, защо бе, какво съм ти направила, аз съм една светулка, ни че се нахраниш с мен, нито ще си решиш нещо там да ти свърша работа, защо искаш да ме убиеш, тя рък, знаеш какво, много ми се въртиш наоко и много ми светиш. Много им светиш, много им се въртиш, досаждаш им. Благодаря, че ми беше на гости. И аз ти благодаря за отношението.